Здравейте и добре дошли в нашия канал Вкусовете на деня. Ако ви е омръзнала традиционната картофена салата, днес ще ви покажа как да си направите една по-различна такава. Това са продуктите, които са необходими за направата на тази салата, като за ваше улеснение ще оставя точните грамажи в описанието на видеото. Също така бих желал да ви напомня да не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да натиснете камбанката, за да получавате известия всеки път, когато имаме нова рецепта. А сега, време е да преминем към приготвянето на салатата. Приготвил съм около 700 грама картофи. Тези картофи са малки като размер, за да може да се сварят целите така както са. Първата стъпка в направата на картофената салата е да сварим картофите. Аз ще ги залея с гореща вода, за да можете да се сварят по-бързо и да не чакам толкова дълго време. Ще сложа малко солчица на картофите. И единственото, което остава сега е да ги изчакам да се сварят. Ще им отнеме около 20 на минути. Картофите са вече сварени и следващата стъпка е да ги отцедя от водата. Оставях картофите малко да се отцедят и ги слагам в една тава, в която вече има хартия за печене. И тук идва специалният момент, който ще направи тази рецепта толкова вкусна. Ще намачкам картофите. Може да използвате чаша, както правя аз в момента, или може да ги намачкате и с вилица. Слагам им съвсем малко солчица, понеже аз сложих докато се варят. Малко черен пипер и ще ги поръся с малко зехтинче. Пуснал съм фурната да загрява на 220 градуса. Слагам картофите да се изпекат. Докато се пекат картофите, ще приготвя сосът, който е с основа кисело мляко. Една чаша кисело мляко. След това ще добавя и половин чашка майонеза. Добавям малко сол, малко черен пипер и ще разбъркам всичко хубаво, докато се смесят майонезата и киселото мляко. Бих желал да ви напомня, ако все още не сте се абонирали за нашия канал, да го направите. По този начин вие ще ни подкрепите. Също така натиснете камбанката, за да получавате известия всеки път, когато имаме нова рецепта. Изцеждам половин лимон. Време е да приготвя и зеленчуците, които ще влязат в соса. Първо, червен лук. Докато режа лука, бих желал да ви попитам коя е вашата любима салата. Напишете отдолу в коментарите. След като съм готов с лука, е време да нарежа и краставицата. За краставицата обаче трябва да я разрежа наполовина и след това да махна частта, която е ето тук вътре. Вземам една малка лъжичка и съвсем лекичко я премахвам. Накрая трябва да се получи долу-горе по този начин. Трябва да нарежем краставицата на малки парченца. За целта първо я срязвам на лентички и след това на съвсем малки копчета. Вземам две стръкчета зелен лук, който също ще прибавя към салатата.
Зеленият лук отново се нарязва на дребно. Време е да изсипя всички съставки в купата. Първо започвам с лука, краставиците, зеленият лук. Подготвил съм и 2 скелетки чесън. И накрая ще добавя магданоз и копър. Ако имате пресен магданоз и копър, по-добре сложете такъв. Аз нямам и затова ще използвам замразен. Малко копър и магданоз. Разбърквам всичко хубаво, докато се смесят всички съставки. Картофите вече са изпечени. Ще трябва да ги оставя за 2-3 минутки, малко да поизстинат и след това ще ги надребня и ще ги сложа в купата с соса. Надребнявам си картофите. И последните картофки отиват в купата. След като сложа всички картофи, е време само да разбъркам салатата. Салатата вече е готова и остава само да я пробвам. Салатата е много вкусна, препоръчвам ви я с 2 ръце. Ако тази рецепта ви е харесала, не забравяйте да се абонирате за нашия канал, да ударите по един лайк на видеото и да следите за нашите нови рецепти.